Температурите дори вече се задържаха над 5 градуса, което означава какво? Ще сеем тревата. Елате с мен. Представям ви бранда DLF, подбран от нашите специалисти растителна защита и поливни системи и предпочитан от всичките ни клиенти-озеленители. DLF предлага тревни смески за всякакви терени. Започваме с суша и слънце. Имаме също така спорт, която е при по-голямо отъпкване. Имаме засянка. Също можем да ви предложим и трева, която издържа дори при по-малко поливане. И разбира се, любимата на всички – микродетелина. Всички DLF треви може да намерите в опаковки по 1 кг или 7,5 кг чувал, който стига за 200 квадратни метра. За да стане както трябва тревата, задължително изисква торене. Имаме разфасовки по 10 кг или по-малки по 1 кг. Към сместа от гранулиран тор и семената трева задължително добавете и пудра против мравки, за да не ви откраднат мравките семената. Ако имате животни, по-добре да използвате биопудрите. Всички тревни смески плюс торовете и пудрата ще намерите в stabilagro.com или в нашия физически магазин в Пловдив.